Леле, пази се. Мамо, престани да минаваш. Искаш да ти се види на камерата дупето ли? Деница като леко пумпълче. Няма танцувам, вие танцувате сега. Аз да гледам, аз съм публика. Аз не мога да танцувам. Там не може мен да снимат. Мария, ми взете да го измислям за книжка. О, Никол, моля, взете.